Опера Опън 2024 на Античния театър отбеляза 70 годишнината от създаването на Опера Пловдив със своята запазена марка. Силно международно съдържание и жанрово разнообразие. Опера Опън отново показа високо изкуство, срещна публиката с именити артисти и представи Пловдив пред света. Основен акцент в програмата и едно от водещите музикални събития за България през годината бе тържественото откриване с гала на световно признатата дива Аида Грифулина, една от най-вълнуващите и актуални оперни звезди. Многобройната международна публика на Античния театър възторжено посрещна брилянтните изпълнения на звездното сопрано с оркестъра на Опера Пловдив под палката на маестро Диан Чобанов, а критиката възкликна: Аида покори и омагьоса Пловдив. Програма Опера представи премиерния спектакъл «Кармен», който се завърна на древната сцена с продукцията на режисьора Урсула Хорнер. Един истински оперен празник с участието на огненото сръбско мецо-сопрано Любица Вранеш, португалският тенор с успешна кариера на европейската сцена Карлос Кардосо и полският бас Даниел Мирослав по диригентската палка на Боян Суджич. Опера Опън отбеляза и 100 години от смъртта на почини с Турандот. Постановка на Нина Найденова с участието на Таня Иванова и тенора Хачатур Бадалян, аплодиран на Арена Ди Верона и на най-големите оперни театри в света. След 5 годишно отсъствие на едно от най-емблематичните и обичани от публиката оперни заглавия Аида, се завърна отново със звезден каст и нова хореография на Мариана Крънчева. Опера Опън възроди и 45-годишната традиция на Верди фестивал с бляскав гала спектакъл с избрани сцени и с опери на Верди в изпълнение на едни от най-големите български оперни гласове – Александрина Пендачанска, Кирил Манолов, Иван Момиров, Мариана Пенчева и Ивайло Джуров. Посветихме и бляскава гала вечер на 90-годишнината на Райна Кабаиванска. Оркестърът на Опера Пловдив с диригент Найден Тодоров, заедно с 7 от нейните най-талантливи ученици и преданата публика, сътвориха един запомнящ се празник за юбилея на големия човек и артист Райна Кабаиванска, която не спира да работи за голямата си кауза да открива млади оперни таланти. Балетната трупа с оркестъра на Опера Пловдив представиха премиера на Ромео и Жулиета от Прокофиев. Спектакълът на световно признатия хореограф Валентина Турко и нейния екип от театър Марибор, Словения, истински развълнува. Балетната трупа представи постановка, която е повече от балет, повече от театър, повече от преживяване. А през месец август Опера Опън зарадва почитателите на оперетата и мюзикъла. Вива Лоперета, Вива Лопера представи най-ярките оперни и оперетни класически шедьоври в изпълнение на солистите, хора, балета и оркестъра на Опера Пловдив. За първи път в България се състоя подобен сценичен експеримент, който постави междужанрови реплики между операта и оперетата. Емблематичният спектакъл на Опера Пловдив «Исус Христос – суперзвезда» на режисьора Веселка Кунчева отново препълни Античния театър и плени с актуалните си послания, модерна визия и звезден каст. А мюзикълът «Семейство Адамс» превърна древната сцена в призрачно имение и събра 4 поколения зрители с историята от Бродуей за семейството, доверието и израстването. След края на фестивала се обръщаме с огромна благодарност към всички екипи – артисти, технически служби, ателиета, администрация, които сътворяват различният свят на Опера Опън. И разбира се, на вярната ни публика и партньорите, с които споделяме начина на общуване чрез култура. С онази голяма метафора, с която искаме да направим живота тук по-смислен и по-пълен с оптимизъм. Операта е тук. До нови срещи през 2025.